Păi, radiant gameplay, radiant gameplay. I defended it. No way, you scared what? Me. Sage, what the fuck, Sage? Hey, stand on. You ain't this side. Ne, ne, ne! Když počnej rány, on si myslí, že jsem mnou dokázal možná na spike, brát. Nevím, brát, nevím. Půjdu, brát, ne? Návrat, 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 pane. To prejde. To je rotit, no? Fuck, gledam ve, brat. To je... Ok. Ok, brat. Užas, iskam forsaken. Last player standing. А то отзад убихали го, бихте ли го той отзад? Не, не сте го били, Иване, рейза отзад. О, вау. О, рейза още отзад, рейза още отзад. Рейз бихай, рейз бихай. Мате, че а, изи, брат, не он див! I'm so sorry, man. Не. О, точно му би, брат. Лео, брат, и да отличкам целия си отбор, брат. Ако не го фреш, нямаш топки, брат. Ако не го фреш, нямаш топки. Ха, как го оцелих, ха. Не го бе, баси ми. Не, не го оцелих, а оцелим. Иване, Иване, аре гледам турн. Беги, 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 беги. Аре, що много чупа, бе. Аре, чупи се, бе. Чупи го, чупи го, аз съм луд, аз съм луд, аз съм репресова, бе. Ти си най-лудя, ти си най-лудя, брат, не съм виждал по-луд. Оооо, да панда, кунг фу, панда. Това прави. Не знам. Чао дефюз, чао дефюз. Брат, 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 умре! Аааа, гуфи, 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 гуфи! Гуфи! Не, да свърши. Нищо да е, жив, здрав. Ути, мен слушам, гъда. Бре, ме, гън, кре! Дефюзен. Аре, давай, тук е там всичко пускай. Брат, не съм сигурен да изапара между другото. Това не пара, брат. Аааа! Гуфи, гуфи, аа! Goofy, goofy, goofy. Минус 61, снайпер, джитовете. Я ще отсъкам, защото съм много лут. Знаеш, що всички джета се страхуват от мен? Не. Добре. КАКВО?! Enemy down. I have the spike. Ali kde jde utila? Na B, brat. Revealing area. 30 seconds left. Found them. I am the hunter. What? One enemy remaining.
браво. Ен со овака рингас. Haha. Ти си една гадна котка. Къде си? Батусей.